Така, продължавам с нездравословната храна. Всъщност взех си Footlong Subway. Аз не виждам нищо нездравословно в него. Питката е пълнозърнеста. Пише, че е Healthy Multigrain. Вътре съм си сложил домати, краставици, маслини, зелена чушка, пилешко месо и бекон. На пръв поглед няма нищо нездравословно в това. Нарочно си взех с пълнозърнеста питка, за да колко ще ми се повиши кръвната захар. Замервам да ги правя с този си джем, който е вързан към телефона ми. Не съм диабетик, просто ми е интересно как храните на питките влияят на кръвната захар. Това е първото ми хранене за деня. Не съм хапвал нищо днес. От време на време си хапвам Subway. Не виждам нищо лошо в него. Вкусно е. И преди съм се вземал с обикновен хляб. Тогава ми се повиши кръвната захар, не съм правил клип, обаче този път реших да направя клип, защото е с пълнозърнен хляб. Така сега си доизяждам целия Footlong и по-късно ще се включа да покажа какви са резултатите. Така, няколко часа по-късно, след като хапнах един сандвич от Subway, който беше с пълнозърнен хляб. Да видим какво показва CGM-а, който е вързан към телефона ми. Можем да видим, че кръвната ми захар се повиши от 5,5 до 10,3, което е с почти 5 единици. Така че Subway, макар и с пълнозърнен хляб, дига много кръвната захар. Макдоналдс дигна кръвната ми захар доста по-малко. Така че мога да си го хапам от време на време, но по-рядко. Това е.